както виждате хора, имаме и Fortnite, имаме и GTA 5, имаме PS Plus, безплатни игри и абсолютно всичко в този акаунт. Акаунтът е напълно legitнат. Ако желаете да го закупите, той е на цена 120 лева, изплащане чрез PSN gift карти. Също така, ако имате въпроси свързани с акаунта или пък желаете да го закупите, моля пишете ми долу в коментарите или на лично съобщение в Messenger, PSN или пък някои други социални мрежи. Това беше от мене, благодаря!